физическото в училище. Сега не е в клас, малко сме, 12 хора. Ще ви кажа мъжките, 8 мъжки какво правят. Сега да се каже 7, защото едно дете не ще да играе, или 2-3. Не се знае, веки ако сме четем брой, събираме се, почваме, теглят са, например, аз избирам онзи, той избира онзи, така и се събраме, но един като е по-малко, на тях винаги трябва да има все повече. Например, на тях в горна врата, център, такива работи, пък тук вече ще разказвам за играта. Хубаво е да знаете правилата, защото ще грешите и онези деца няма да ви искат изтяния отбор, както мене, преди не знаех играта, не знам какво да правя и не знаех какво и никой не ме щеше с неговия отбор, но после свикнах, тук тренирах такива работи и вече отвикнах, знам вече какво да правя, не съм както преди, научих се. Сега ще ви покажа някакви работи, където аз мога да ги направя без топка. Най-първо центъра трябва така да се подаде, така я. Ето така я с ръката. Вратаря само трябва, може и с ръцете и с краката, но футболиста нападател да се каже и само с краката трябва. Какво друго? Дюспата се бие така. Сега всичко така се бие с краката на нападателите, но вратаря може така да мята, всичко да прави. Довиждане, ще се видим когато се видим. Чао!